главичка ръце. Релеве, смяна, влизаме, ляв крак. Тъй, крок, азе. Начало. Първо хордера. Отвори. Алъже. Още натиснете плешки към дясна ръчичка. Така. Дълги ръце. И сега. Плие. Ръце в полза стой. Релеве. Завъртам, влизам. Всички. Начало. Второ бордера. Стой. И изпратих. Посреща бордера. Събрах. Изход. Още веднъж. Изпратих. Втора ръка. Събирам. И сега. Внимание. Плие. Алъже. Голяма поза. Стойте да ви видим главичката. Изтегляме. Отлично. Браво, деца. Още петичка напред. Главичка върна. Ето така. Ниска. Още кръче. Ето тук. Изправи кръг. Така. И благодаря. Прибираме. Пета позиция.